Намираме се в музейната сбирка на първата българска семинария, която е основана в Петропавловския манастир през далечната 1874 година. Тя бе открита миналата година, когато чествахме 150 години от нейното откриване. Виновникът, така да се каже, Петропавловският манастир да се превърне в семинария е първият български митрополит след възстановяването на българската екзархия, дядо Иларион Макариополски. След завръщането си от Цариград, той се спира на сградата, съществуващата в Петропавловския манастир, и на 11 май 1874 година тук е открита първата семинария, първото духовно училище, като нейн първи ректор е Недю Жеков, а втория ректор след освобождението ни 1878 година е браницкия епископ Климент, който по-късно става и великотърновски митрополит. Това е така на всички известния ни Васил Друмев. Много известни личности в своето 12 годишно съществуване е така подготвила нашата семинария. Също и първия ректор на вече Софийската духовна семинария, наш възпитаник, първият неврокопски митрополит, много кметове, общественици, научни работници, много историци, литератори са излезли от стените на този манастир, на тази духовна семинария. Нашия манастир, Петропавловския манастир, винаги е бил едно средище на духовна култура и не само това, но и на революционна дейност. Много въстания са тръгнали от тук и до ден днешен за стените на този манастир се извършва просветителска дейност със съществуващото манастирско училище и с летните лагери, които организираме в нашия манастир.